Братя и сестри българи, изпращаме една година, която ни подложи на много изпитания. През 2013 година ние, българските патриоти от партия Атака, трябваше да устояваме нашата кауза. Понякога трябваше да устояваме с физически бой. Ние отбранявахме нашата централа, когато зли сили не нападнаха, като опълченците на Шипка. Ние отбранявахме българския интерес и не допуснахме да се върне на власт кликата на ГЕРБ, която съсипа България. Това е нашата историческа заслуга. Историята ще ни го признае. През изминалата година, макар и под голямо напрежение, ние, патриотите от Атака, успяхме да прокараме в парламента гласуване против продажбата на земя на чужденци. Това беше една голяма заслуга на всички тези, които дадоха своя вод. От всички парламентарни сили. През изминалата година ние направихме така, че отнехме от печалбата на зелената мафия. Тези, които трупат милиони за ваша сметка с така наречените фотоволтаици. Ударихме много сериозно интересите на олигархията и на мафията. Затова получихме и удари върху нас. Това вие го разбирате. Вие, които бяхте с мен в лоши и добри моменти, ще бъдете заедно с мен и през следващата година, защото тя ще бъде година на нови изпитания. Няма да е спокойна година. През идващата година, уважаеми българи, ние имаме да решим една много важна задача. Една задача, която се отнася до съдбата на България, не на партия Атака. Ние трябва да завършим подписката, с която да предизвикаме референдум, за да може да удължим мораториума за продажба на земя на чужденци. Нашата българска земя, тази, в която стоят костите на нашите предци, тази, която е заливана с кръвта на нашите предци, трябва да я запазим. Вие сте тези, от които зависи. Вашия подпис, вашия глас, вашето име, вашето ЕГН. 500 000 имена са необходими, за да накараме Народното събрание да организира референдум. И тогава народа да се произнесе трябва ли или не да продаваме земята си на чужденци. Нека народа да го каже. През идващата година имаме избори за Европарламент. Там ние, атакистите, трябва да кажем ясно, че този Евросъюз не е това, което искаме. Че ние искаме съюз на отечествата. Ние не искаме пирамида, която се ръководи отгоре от световна наднационална банкова олигархия. Ние искаме равнопоставен съюз на всички страни. Сега това не е така. И пак сме ние тези, които ще го кажем ясно и категорично. Атака. Няма кой друг. Затова, скъпи братя и сестри българи, през идващата година ни чака здрава работа, както се пее в химна на Атака. Яще, пийте и се веселете, сега е празник. Нова година е. Но от първите дни на януари вече ни чака здрава работа. Аз съм убеден, че вие пак ще бъдете до мен и в трудни, и в добри моменти, защото атаката продължава, защото битката за България продължава. Нека Бог да ви благослови вас и вашите семейства. Нека Бог да пази България. Честита нова година, скъпи братя и сестри българи.